Господин с сложното име не българско се надвеси над мен и каза, че какво съм там, някакви неща ме обиди, заплаши и се наложи да го отстраня. Кои са заплахите и кои са обидите? Той не е доволен на мои интервюта, в които казвам, че има неграмотни депутати пред нас, пред групата на Меч, които не говорят български език. А лично него визирахте ли? Него го визирахме, да. На негова снимка го правихме и продължаваме да го визираме. Такива хора нямат място, според мен и според нас в парламента. Хора, които дори не говорят правилно, камо ли да се изказват, да четат или да са нормотворци. Казвате, че в пленарната зала се говори на език различен от български. Той не може да говори български. Поканете го във вашето студио да чуете. Но поканихме го. Благодаря ви, че ни напомняте. Да. Поканихме го и каним представители на Ново начало. Той трябва да има симултантен превод в ефир. Някой да му превежда. Обидил се да ми каже какво искам да ме заплашвате. На какъв език говори? На турско-циганско-български някакъв такъв диалект. Вие казахте вчера малоазиатски изрази. Някакви такива думи. Една минута го търпях и после той налетя вече към мен. Кои са думите, които ви обидиха? В разговора, да. Те не са за публичната среда, много цинични, а иначе, когато го помолих да се махне, той налетя и видяхте, беше посрещнат подобаващо. След това ме обижда на циганин, мангал и всякакви други обиди. Точно този човек, мен. Но това е нивото на Ново начало и това е начинът, по който ще се отнасяме към тези хора. Това не би го повярвала, защото те са не на омразата и също така техните хора са такмо избиратели от различни етноси. Те са наши братя, както казва Делян Пеевски. Така че това не звучи достоверен разказ. Така ли? Ще трябва да ми повярвате. Колкото и да ви е трудно, защото този същия